Народно читалище Народна просвета 1904, село Млада гвардия, община Ветрино, женска фолклорна група Здравец с ръководител Георги Бонев. Nós se unindo pra te
Под номер 14 Петя Горанова от Народно читалище Народна просвета 1904, село Млада гвардия. Под номер 15 Нелия Танасова от Народно читалище Народна просвета 1904, село Млада гвардия. Найдох, младі бомко на мама годадок, в сандах та госкріє бомко, да се не загубі. До вечера ела монко на
седянка, им да си го вземеш, момко, хем да ми посмириш. До вечера ела, момко, на нашата седянка, им да си го вземеш, момко, им да ни посмириш.